денят на годишния изпит. Девическото училище са пълни с ученички. Те са отворили учебниците си и преговарят за последен път уроците си. Сградата е окичена с украси, а образът на Свети Кирил и Методия е поставен над вратата. Вратата се отваря и хората започват да влизат в училището. Щом главният учител влиза, привлича в себе вниманието. Киряк Стефчов още го няма. Следният учебен ден. Аз имам честа да го отчия. Бих искал да поздравя всички присъстващи и да пожелая късмет на нашата ученица. Ще покажете какво сте научили през годината. Влиза двама закъснели посетители. Единият е чорбаджи Мичо, а другият Киряк Стефчов. Стефчов разменя няколко поздрави с глава. Той слага от носа си стръкче карамфил и после пак гледа безстрастно. А вие приемате ли? Ние, мам, нека да идем за първата ученичка. Знаме! Живи такова, детел, достига кулминация на териториалната си власт. Да си иде. Извикайте друга. Как се казва владетеля, който се умява да създаде държава на река Дунав от различни племена и им дава общо име? Доста непрежно е преподавано. Повикайте друга ученичка. Кой владетел, религията на българите преминава от политеизъм в монотеизъм. Кои племена влизат в съюз с българите при завладяването им на днешни български земи? Дине, нямам чест да ви зная, но извинете, вашите въпроси, неясни и отвлечени, биха затруднили дори ученици от 5-ти клас. Жалете тия неопитни деца. Говорите, съжалявате ли? Хайде, Разге, взе с отново. При кой български цар България е била най-голяма и е стигала чак до черно-бяло и Адриатическо море? Цар Симеон. Браво, много хубаво, браво, брат. Хайде, взе с отново. Кой български цар България пада под робство на Византия? Цар Самуил. Много хубаво. Айде, Велики, излез ти отново. Кой български цар? Кой цар покръства християните? Български цар Борис покръсти българи. Много хубаво. Кажи ми сега, кой изнамери българската азбука? Нашето Аберайн. Кой го написа? Жива, прекираме този шок. Вие с нашите думи. Колко се обажда? Дине, ти наши съпруг. Съпне, днесе. Кой български цар дава България в гръцко робство? Турско робство, свети българи. Съпки, стой! Ти кажи татовато, гръцко робство царя. Който го освободи. А от турско има кой царя да ги знаеш. Царя се, а от турско робство царя Александър. Който си е ръчно от Бога, то ще стане. Гости са такива крещиви, Бога ни разка на момичето, казва си прав. И аз казвам, цар Александър ще ни спава с него. Удех много, научи Мария.
Господа, тук се пръскат революционни идеи против държавата, а Негово величество султана. Аз не мога да остана тук и излазя. Божице, аз съм бил учител, просто влязох в положението, нищо повече. Поздравявам ви за добрите успехи на вашите ученици.